Какво мислиш за българското кино? Интересен въпрос. Започваш с... Значи, аз смятам, че българско кино няма. Има български сериали, което не е кино. Не знам дали знаете, аз наскоро научих един факт, който е само показателен за себе си. Ние сме единствената балканска държава, която никога не е била номинирана за Оскар за чуждоезичен филм. Македонците, които са от 20 и няколко години официална нация, имат две. Югославия, Румъния, Турция. Това е показателно, че ние явно не правиме това кино, което трябва да правиме, защото изкуството и спорта са двата най-големи глобални феномена. Ти не може да си актуален само в България. В смисъл, Стефка Костадинова не може да е акордьор само за България и да е Стефка Костадинова. Аз това нещо не го виждам в изкуството. Имаме някакви уважавани, къде не уважавани корифеи, в кавички, които окей, но ти навънка не си направил така, че хората да видят в тази държава колко талант и колко креативност има. И докато това продължава да се случва и докато продължава да се правят филми, които са с комерциално, финансова цел, крадене на пари, НФЦ-та, глупости и всеки такива неща, никога няма да имаме адекватно кино. Просто ще имаме една индустрия, която завърта едни пари. Това е, за съжаление. Да не питам какво мислиш по въпроса, защо всеки сериал гледаме едни и същи актьори. Питай. Или да попитам. Значи аз с това, че в сериалите актьорите се повтарят, до голяма степен нямам проблем. Нормално. И на Запад е така. Имаш лица, които хората харесват, искат да виждат, от финансова гледна точка и съответно те си много добри, ги взимаш. Проблема е, че много от поддържащите роли, от ролите, които биха се дали на хора, които имат страстта да покажат това, на което са способни в един, два, три повече сезона, не се прави. Той сам ми каза, аз не мога да повярвам, че във вашата държава може да има толкова посредствени актьори, които са главни роли в телевизионното шоу. Това в Америка, думите му бяха така, това в Америка дори да преспи с някой няма как да стане, ако нямаш обратната връзка на зрителя. Тук явно има някакво всеобщо незаинтересуване от това. А зрителът е господаря на цялото нещо. Какво мислиш за киното в световен мащаб? Какво кино предпочиташ, европейско или американско? Киното е супер яко нещо. Всякакво кино харесвам аз. Световен мащаб значи европейско, американско, азиатско, дори латиноамериканско. Аз съм огромен почитател на азиатското кино. Съветвам всеки, който има време да гледа неща азиатски. Не само на гениалния Акира Куросава, който е брилянтен. Има китайски режисьори, които са невероятни, Вонг Кар-вай. Западното кино и световното кино е точно този пример, за който говорихме преди малко, че ти разбираш за философията и за дори за ежедневието и за бита по един уникален начин на хората, които живеят там. Много хора казват в България, че им е писано да гледат филми за прехода и за комунизма, обаче реално погледнато не е проблема в това. Не е проблем. Това си е нещо, което ние сме изживяли, то е факт и винаги ще бъде част от нашата народопсихология. Въпросът е как е създаден и направен филма. Преди години не мога да се седа точно нацията, която направи един филм, не беше руски, беше европейски, казваше се с Богом Ленин, който е брилянтен и показва точно прехода и оставаш на място без да мръднеш. Така е с всеки един проблем по света.